Не, смисъл, как? Оле, мраза се. Пак надолу. Ага, добре. Не обичам камера. Ако искаш ли? I still don't get it. How many languages do you speak? Така, дай пак. Че бях се опогледна. Oh my god! А, да, да, да. А, за сам, да. Труд е много дълго. The end is coming! Дай пак. Как дай? Не мога! Дай пак. Три. How did you decide to do this? Пак, пак. Май още един път, а? Ага. Before the evening. Е. Three times. Пак. Yes or no for the sex? This is a very good sport. Не мога. Why not? Но заспах почти. Майкъл. Това е гадно. Дай бах. And then we all go to eat again. За дискотеката. Правилно ли те? No. Айде пак. Те забавно искат да стане. Скажи с позема, защото те излиза, че yes. Да. Точно. Да, по-сериозно. Да, пак. Не ми забравяй го. Иди тук да спра. Не мога. And one grandmother touched my ass. Те. Beach time. Те как е? Супер, супер. How did you decide to do this? Не ме смич по живот начало, бе. А, давай, давай. How does your day go? We do some sports stills. Fuck. О, да. Това пак ли искаш да го кажеш? Не, максимум третия път ще стане. И така става, да не слава. What's your favorite story? Оф, мразата, ще го прочита. Не, не, не. На голем боже. Тук ти бях готов. Прескочих един въпрос. Добре. Дай. А, пък историята как ще я кажа, но право не знам. Why not? Sleep. Не, не, не. Дай, подкарвай ми. Я дай пак. Не мога. Историята. Да спре камера. Спре. Викам ти да не тричам. Какво искаш да направя? Трябва да се смиваш. Чай. Е, не. А, не. Да. Хайде, хайде! Ааа, не мога! Бърхай го! What would you say to the viewers? Have fun with everything you do. Ами тук е това. Добре. Ей, миначе някакъв нещо тогава. Yes. I fell asleep. Пак ли? Да. Доволен? Why not?